И здравейте хора, аз съм Darkman BG Prod и тук до мен е Метак Геймър. и днес играем Minecraft Pocket Edition. Май трябва да си смена скина. Трябва със сигурност ще си смена скина. Вау! Готините скина. Това са обикновени фермерски. О, може би ще ми е той ми най-харесва. Ето, така. И създаваме нов свят, ще се казва Dark Lion. Dark Lion. Така. Create. Много креатив направи. Не. Майко. Така. Паднах в една пещера. Чета в коментарите най-различни коментари, които дали ви харесват клиповете ми, дали не, на кой му харесват, на кой не, аз ще видя. Така, започваме нов свят. За това ще трябва да скоча от другата страна. Да. Да събираме дърво. Ще си направим първо къща, естествено. Малко бавно ще стане. Защото вече още нямам кирка и нищо нямам. Затова ще споговорим малко за Clash Royale. Вече знаете отдавна сигурно за новия апдейт. Чрез коментарите, ако имате бандит или нещо друго. Как сте с клан батъл и такива неща. Първо ще събираме дърво, за да спасим някакво подобие на къща. Няма да е къща. Абонирайте се за The Viper BG или The Viper BG Pro, мисля, че беше, не знам. И Ники Н. Много добри мои приятели и ютубъри. Супер дърво намерих. Задържали се две горе. Супер дърво готино. Много дава купчета. То започвахме света. Така че позабавим малко с цепането на дърва. Още няколко и ще започваме вече да оправяме къщата. Благодаря ви за абонатите, трябва да направя челендж. Няма да е... След влога може да е. Ще е такъв интерес. И може да е днес. Не едва ли. О, вече имаме 22 необработени. Вау! Така. Започваме. Първо крафтинг тейбъл. Си направя другите неща. Тя ми е врата. Брадва. Кирка. Още една брадва и започвам още да я труша дървете. За да стане по-бързо. Кон! Тя си направя меч бързо. А тя слуша тия дърва. Така. Ето. Меч. И отивам да прибия кончето. Бързо. Дай. Ела тук, конче. Прас. Не бягай. Не бягай. Прас. Фу.
Как се слизаше? А, да. Айде бе, няма ли да го убивам скоро? О, най-накрая. Така. Аз ще нацепим още няколко дървца с кирката. И ще започнем вече строежа на къщата. Абонирайте се за същите ми так гейма. Така. Овца! Ей, гати! Късмет. Ела тук бе. Една вълна. Да, 3 ми трябваха за лего, още 2 овци. Кое една не ми даде 2? Така. Ще малко. Може да направя къща на дърво, по-лесно ще е готино. Определено няма да е на това дърво. Почваме да обработваме. 2 стака без едно купче. Ега, тия се бават с мен. Така. Рушение крафтинг тейбъл и отиваме там, дето убих коня. Или може би... на това дърво голямото ще е. Ми е къщата. Долу ще ми е градината. Супер! Даже може и да се качвам от тук. Да. С пръчката. Така. От тук ще се качва. Хоп, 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 хоп. Ще е на върха. Трябва да потроша малко листа да се изравни. Труши. Хайде, няма повече да трошим. Така. Ще потрошиме. Какво ми даде? Фиданки. Така. Малко само да изравним още. Ще започнем строежа на подобието на моята къща. Така, започваме. Тук ще е вратата. Пипни червено. Пипни червено. Червено пипни. Така. И молика ще да падна. Тук се основава вратата. Това място. Така, и тук ще започне. Шак. Така, това линия ще върви. Готина къща ще стане. После я разширяваме. Първо да направим колкото имам да живея. Така. Стои подва дърво. О, не. Това е най-ужасната част от всичко. И винаги ще си остане най-ужасната част от всичко. Не, тук светяват. Нещо малко. Знам. Кога съм? Така, мали. Продължаваме. Ето тук ще стигне. Най-норм. Така.
И продължаваме. Къде казах, че ще е вратата? Да, е тук. Значи е така. Аз си направих врата. Ако видяхте. Така. И сега продължаваме. След като като махне това купче, ще спираме клипа, става дълъг. И другия клип ще продължим с къщата. И това беше всичко за този клип. Натиснете лайк бутона, не дизлайк бутона. Абонирайте се за мен и за Ники, Митака Геймер и Давай Viper BG Pro или без Pro. Чао!